Добър вечер! Вие сте с новините на ТВН Велико Търново на 14 май. Аз съм Ина Виденова. Ето и част от акцентите от днешния ден. Негодна за пиене вода в 15 населени места в област Велико Търново. Начало беше негодна за пиене, в смисъл имаше смесвания на нитрати, т.е. на подпочвени води. Над 4000 участници се включиха в събор Балкан Фолк 2018 в Търново. Жителите на 15 населени места от област Велико Търново са пили негодна вода през април, сочи проверка на регионалната здравна инспекция. Пробите са показали, че съдържанието не отговаря на нормите за качество от наредба номер 9. Все повече са селата в област Велико Търново, които имат замърсени водоизточници. В село Габровци, което се намира само на 15 км от старата столица, жителите са принудени да ползват замърсена вода. Те нямат алтернатива, защото единственият каптаж не отговаря на санитарните изисквания. Начало беше негодна за пиене, в смисъл имаше смесвания на нитрати, т.е. на подпочвени води, които не приеха водата годна, въпреки че е минерална, но имаше смесище. Може би водоизточника нещо е замърсен или самия резервуар. Трябва там да го хлорират ли. И сега имат някакви предписания от санитарните органи. Здравните специалисти са регистрирали 55 случая на чревни инфекциозни заболявания за април в областта. Най-много са ентероколитите, 47 заболели. Петима великотърновци, един жител на Водолей и един на Шемшево са заболели от ротавирус, а един старостоличанин от салмонелоза. Няма доказана причинна връзка между инфекциозните заболявания и качествата на питейната вода, твърдят от РЗИ и Велико Търново. Велико Търново отново е столица на фолклора. Над 4000 участници се включиха в 22-то издание на Старопланинския събор Балкан Фолк 2018. За да излязат на българска сцена, пристигнаха и 13 групи от Европа, Америка и Азия. Въпреки че не спечели над преварата за културна столица на Европа, Велико Търново се превърна в световен фолклорен център. Сцените в града оживяха от ритмите на хиляди български и чуждестранни музиканти, певци и танцори. А 22-то издание на Балкан Фолк привлече много почитатели от цялата страна. 240 групи, приблизително 4000 участника, като международното участие е от 13 групи, които са от Канада, Литва, Естония, Грузия, Индонезия, Индия и Якутия, Русия. А голяма част от българските групи бяха дошли в Велико Търново с автентични носии. Мнозина определиха участниците в събора като пазители на родните традиции и ценности. Тая престилка, например, ми е от майка ми. Тя е на 90 години почина и на 17 години га тъчала, кога е била. Това е стара носия, ни всичко пафтите, всичко ни са стари носии. И сега, къде имаме малко поправка така, обаче всичко е старо. И престилките, и сайте, домашно тъчено. В съборната програма, освен фолклорни групи, се включиха колективи за стари градски песни, класически, туристически, патриотични и църковни изпълнители. Едновременно с Старопланински събор Балкан Фолк 2018 във Велико Търново се проведе и националният шампионат по фолклор Еврофолк 2018. Две самоубийства на тежко болни хора белязаха Велико Търново през уикенда. Възрастна жена скочи от блок, а мъж се обеси в собственото си мазе. В същото време полицията в старата столица пази мълчание по двата случая. Двама търновци посегнаха на живота си през уикенда заради нетърпими страдания от тежки заболявания. 61-годишен мъж се обеси в собственото си мазе в квартал Бузулджа. Той страдал от онкологично заболяване и бил открит от дъщеря си. По същото време търновка скочи от терасата на жилищен блок в центъра на старата столица. Жената също била онкоболна, но нямала пари за лечение. И в двата случая не са открити следи от насилие и не са намерени предсмъртни писма. От полицията във Велико Търново запазиха пълно мълчание. През почивните дни не беше публикувана никаква информация в сайта на областната дирекция на МВР за двата тежки инцидента.
Не бяха изнесени подробности и в социалните мрежи, където от прес-центъра на полицията често споделят пред журналисти за тежки катастрофи и криминални престъпления. През последните години се увеличават самоубийствата в Велико Търново. Често в черните хроники влизат и млади хора, които са решили да сложат край на живота си. Инициативата «Старо за теб, ново за мен» продължава с нова кауза. След като дефибрилаторът, за който кампанията набираше средства, вече е доставен в комплексния онкологичен център, организаторите от Ротари клуб и Ротаракт клуб Русе вече имат следваща цел. Инициативата «Старо за теб, ново за мен» стартира лятото на 2017 година, на 18 юли, който е обявен за Ден на доброто. Каузата ни беше да купим дефибрилатор за онкодиспансера в Русе. След старта на кампанията и няколкото проведени благотворителни мероприятия, млад мъж дарява сумата от 4000 лева. Така събират средствата за закупуване на апаратурата, която вече е доставена в комплексния онкологичен център. Дарените от хората дрехи и аксесуари обаче са събрани и сортирани и така организаторите трябва да измислят нова кауза. Благотворителният базар се проведе в събота, а интерес към мероприятието не липсваше. Новата ни кауза е да построим пейка на доброто. Пейката на доброто, т.е. пейката на приятелството. Ще помолим господин кмета да ни каже кое би било най-подходящото място според тях да бъде поставена. Идеята е, че всеки, който седне сам на тази пейка, очаква някой друг, който да седне при него и така да се сприятелят. Дали ще бъде чисто приятелство или ще прерасне в нещо повече като романтична връзка, това вече зависи от самите хора, които са на тази пейка. Идеята на пейката на приятелството е да сближава хората. Защото в днешния забързан живот и наличието на технологиите, хората се отдалечават едни от други и губят способността си да комуникират, допълва още Анелия. Организаторите са готови за следващата кауза, а тя има и възпитателна цел. Да покажем на нашите деца, ако те дарят играчката си, любимата си играчка и ние изпратим в Африка на деца, които никога в живота си не са имали играчки, искаме да им покажем радостта на тези деца, които за първи път държат нещо в ръцете си, което нашите деца вече намират за даденост. Скоро пейката на приятелството ще бъде монтирана в Русе. А къде точно ще създаваме нови запознанства, предстои да разберем. За първи път у нас ще се проведат държавни ученически първенства по шахмат. Техен домакин ще бъде курортен комплекс Албена в периода от 19 до 22 май. Шампионатът е съвместна инициатива на Българската федерация по шахмат и Министерството на образованието. За първи път в шахматната история на България в края на тази седмица ще се проведат държавни индивидуални училищни първенства за момчета и момичета от 7 до 17 години. Целта е играта да се популяризира и да се включи като допълнителна дейност в училищата и детските градини. Даровити деца в България има изключително много. Въпросът е да се създаде подходяща среда. Малко се акцентира на логическото мислене, а това е ключът, на който нашата държава трябва да заложи. Изследвания, проведени в други страни, показват зависимост между играта на шах и образователните резултати на учениците по другите учебни дисциплини. Тези деца, които играят шах, показват по-добри резултати. В съседна Турция 50 000 преподаватели обучават 2 милиона и 500 000 деца на тайните на древната игра в училище. Българското министерство на образованието съобщи, че ще се опита да насърчи с всички инструменти, с които разполага играта на шах при децата и учениците. Всъщност децата харесват тази игра като всяка друга. И защо ми развива мозъка? Ами мисля. Защото мисля. Към момента единствено родителите насочват децата у нас да развиват уменията си на черно-бялата дъска. Бях на 5:30, когато на рождения ми ден си спомням, че бях на село и дядо ми беше отворил един шах и си гледаше една книжка на шах и ми стана интересно да погледам. И си спомням, че нареждах фигурките и всяка нощ тати, когато се прибера от работа, беше изморен и аз бях винаги наредила шаха на мазата. Министерството на образованието разработва нормативен акт, въз основа на който ще се финансират дейностите по интереси. Една от тези области е и играта на шах. Заедно с федерацията ще се разработи програма, която да включва и някои допълнителни мерки за стимулиране на повече деца да играят шах.
Детските градини в Дулово работят над капацитета си от няколко години и въпреки това има необхванати от системата деца. За да бъде решен този проблем, правителството отпусна 2 милиона и 200 хиляди лева за построяването на нова детска градина. Първата копка беше направена днес и се очаква на есен детското заведение да е готово. 7 детски градини и 16 филиала към тях работят в Дуловска община, като са обхванали близо 900 деца. Въпреки това в района съществува проблем. Местата не достигат. Дулово и в общината наистина има ръст, а в момента тези детски градини, които функционират, работят над капацитета си. Има и около 60 деца, които не са обхванати от системата заради липсата на места. Имаме проблеми с родителите, сърдят се, че не ги приемаме. Защото капацитета е по 22 деца, имам групи с по 31 приети деца, където е невъзможно да се работи. Очаква се изграждането на новата детска градина да реши проблема. Предвидено е да има и мултифункционално игрище, детски площадки и физкултурен салон. Капацитетът на детската градина е предвиден за 4 групи, за около 100 деца, като ще се спазват изискванията за броя на децата в група, който трябва да бъде по закон 24. Проектът е изпълнен съгласно последната норма, която е от 2016 година, с доста завишени изисквания спрямо квадратни метри на глава на дете. Нормата е около 5 квадрата на дете. Затворете 31 деца в една занималня, където кубатурата отговаря за 22 и трудно се работи. Днеска сутринта бях в една от големите групи. Мога да кажа, че не се диша. 140 дни е срокът за построяването на детската градина. Но всички се надяват още на 1 октомври тя да отвори врати и да посрещне децата на Дулово. За поредна година Шумен беше част от класическото ретро-рали Златни пясъци. Колоната от класически автомобили премина в 2 последователни дни по отсечките към паметник създатели на българската държава и пивовара преди да се завърне към морския бряг. Възраст над 45 години не е характерна за състезателен автомобил, или поне не за нормален. Когато обаче той е част от ретро-рали, тя е задължителна. Христо Бабачев е горд собственик именно на такава класика – Българ Рено от 68 година. Той попада на колата и веднага се заема да я възстанови, и то в специална версия – Гордини. Ентусиастът прекарва 2 години около автомобила, за да го превърне в рали легендата от преди половин век. Никой сервис не мога да я направи, поради липса на хора, които изобщо знаят какво представляват. Е все пак 50 годишен автомобил, то няма, почти няма живи монтьори, които са ги работили на времето. Частите той намира чрез познати и интернет. Оттам черпи и знания, нужни за ремонта на колата. 90% са тук от България частите, които са останали някъде във времето. Сме събрали дори спортните елементи от автомобила, нали, са тук български, запазени от времето, когато са карали тези автомобили по състезания. Самата кола е била изключително запазена, което помага доста на реставрацията. Така след усилен труд, Христо сяда зад вулана на 50-годишното Българ Рено. Според него, то не отстъпва на съвременните автомобили. Няма разлика според мене. Това дори е много по-добро, като изключим икономия на гориво и така нататък, тъй като няма електроника, няма нищо. Положителното е, че това ще остане класика, докато съвременните няма да останат, защото те се разпаднат след 50 години. Тия пластмаси и неща, докато това е правено да изкара дълго време. Христо е толкова голям фен на класическите автомобили, че дори всекидневната му кола е на Христовата възраст. И в края на емисията ни поглед към по-важните международни новини от 14 май. Днес в Йерусалим беше открито новото посолство на САЩ в Израел. Междувременно пожар обхвана многоетажна сграда в Дубай, а мощните бури в Индия отнеха живота на 40 души и нанесоха сериозни материални щети. Следват подробностите, събрани в хроника. В Йерусалим днес се откри новото посолство на САЩ в Израел.
Дипломатическата мисия, която до сега беше в Тел-Авив, се премества в Йерусалим в съответствие с решението на американския президент Доналд Тръмп да признае града за столица на Израел. Това предизвика бурни палестински протести. На откриването пристигнаха около 800 гости. Тръмп беше представен от помощник държавния секретар Джон Съливан. Откриването на новото посолство става 6 месеца след като Тръмп призна оспорвания град Йерусалим за столица на Израел. Израелското правителство посрещна решението с категорично одобрение, а палестинците, които искат източната част на Йерусалим за столица на бъдещата си държава, реагираха с възмущение. Общото събрание на ООН гласува с огромно мнозинство резолюция, която критикува американския ход. Пожар обхвана многоетажна сграда в района на Марината в Дубай по време на пясъчна буря в Обединените арабски емирства. Огнеборците загасиха огъня и никой не е пострадал, предаде Associated Press. Полицията е отцепила района. По думите на ръководителя на службата за защита на населението в Дубай, пожарникарите са дошли за 6 минути, а след това за 45 са загасили пламъците. За сега не е ясно какво е предизвикало инцидента. Както изглежда, по сградата е имало елементи, от които огънят се е подхранвал. Миналата година дубайските власти приеха нови правила за противопожарна безопасност, които изискват пожароопасните елементи по облицовката на сградите да бъдат заменени с по-огнеопорни покрития. През април се подпали върхът на 68-етажната Алмаз Тауър в друг дубайски район. Мощни бури връхлетяха северната част на Индия, като властите обявиха, че най-малко 40 души са загинали. Местните метеоролози уточняват, че ветровете са достигнали 109 км в час. Съборени са дървета и електропроводи, разрушени са жилища. Влаковете са спрени, а десетки полети са били отклонени от международното летище в столицата Ню-Делхи, след като бурята връхлетя града. Това беше по-важното от Велико Търново и региона. Повече новини ще намерите на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова и екипа ни спокойна нощ!